Заредихте ли са, Фърляме. Снимай го. Не, на това не се пускай. И ето тук сме да смурутим залата, Аз чекам това влог, ще пръсне пръскането. Това ще го трепят. Кой ще го прата? Ще му ебем газа. Малкият ситен гъс. Взеха му конченцето на това малко това Отдай тук. Но добър кадър, че... Айде. Стоев. Отиваме към залата. Естествено съм закъснял. Мърлю. Айде, Анчо. Кой ще изкаже сега, давай засилва се! И бегето си засилва и какво прави? Сега ще го снимаме отблизо, направо му скачаме в главата. И сега снимаме РФ през една дупчица. Давай, кой ще правиш моето момче? Леле, какво задно? Какво ще коментираш ти за това задно, моето момче? Пиши. И това беше най-лудото салто в цялата зала и светия. Майко, направо си джуби кръченцето, бе, моето момченце. И примката навлезна в залата, ако правиш? Пак е така ще те върна. Ето тук с малкият ме, виж какво пояне! Направо превъртай, тук хвърля. Чай сега ще снимам с Мо и ти се снимай с това. Снимам с Мо, как снимаш с това? Да. Те да правим. И сега снимаме тук с снимането и кой ще снимаме? Фърляме! Опа! То влиза някъде друга. Ма ти сега още ли снимаш? Аз позволил ли си ти да снимаш? Аз снимам сега ще разкажа една история. Зленкички, в залата в Пловдив и не знам какво ще става от днес. Че се обърка. Много страшно! Много страшно, за да може да съйде брашно. Този влог, ако не направи 100 000 гледания милиона, умирам. Айде да мятаме двойни. Това беше много яка история. Сериозно почваме. Сериозно. Няма да си ги казвам тук нататък. Кой ли няма? Стиха бе, човек. Запушихме. Танкичкия! Пръска! Примката, бе. Много сме лоши. Много сме тък. Много ли сме тък? Тък. Тък. Ей, дай ни банани. Айде. Признат си, Дани. Дай. Оля, открито. Браво, Дани. Те, бе, чувствам се като някакви цигани. Признат си обаче, ти си вече... Спри! Майка ти, бе! Остава тук, давай! Ари, бе! Добър ден!
Аз съм Иво Педераса. Страничкия е най-големия, защото е така. Направо така, като им удариш те танците. Ще ги повъркаме! Кажете нещо за това влогче. Какво ще ми кажете, малки деца? Аре, не бягайте, бе! Групова снимка. Black Energy. Аре бе. Мани То няма да се каже, виж, черно и черно. Майка